Здравейте, аз съм Тимон Михайлов и днес ще снимам на Clash Royale. Ще ви покажа как да вземете легендарка една, но обаче ви няма да трябва да имате легендарка. Отивате на настройки, сетинг, както искате го наречете. Отивате на Help, Support и пишете I haven't got legendary card. Натискате го, долу ще ви напише No или Yes. Натискате No и ще ви изпише Contact Us. Тук ще напишете I need legendary card. И те ще ви пишат на другия ден или не знам, да ми пишат веднага. Така, след това, ако са написали името на картата, в смисъл пратили са го съобщение, пише името на картата, очаквайте чест. Има много вероятност този чест да спечелите легендарка. И пак ви връща и да. Тук ще ви изпиша пак. Ето тук. Прочетете съобщенията. Както виждате, съм 5 арена. Моля, кажете ми дали дека не е хубав арената. Ще поиграем малко 2-3 игри. Ще спирам. Кажете, ако искате да снимам на някоя игра или на нещо друго. Защото аз постоянно се чувам какво да снимам, затова нямам клипове много. Ето виждате, аз не си пазя територията и както виждате, чака ще ме вземам с тези две неща. Ето. Почти ми взе кулата, но аз го убих. Винаги задължително, ако имате рейдж, слагайте, защото той е много важен. Много работа ми върши. Но не върши, знаете ли кое? Драгон. Чуя сега защо съм отворил. Той всъщност Драгон нищо не прави, освен предпазвам. За нищо не става. Мен няма кефи Драгона. Пускам на хорда. Айде де, видите страна. Ей, ви се прецаках си. И пак се прецаках. Казах ви, че ще ми взема на такова и успя. Чакаме 10. Драгон съм на много. Принца и меня хората са много добра тактика за мен. Много ми вършат. Но другите, да ви кажа, че Уича може да го заменя с някой. Къде пуснаха рокета, много съм зле.
машина. И да бъде много якото и да пуснем тук много. Това е да се скифа някакъв. Ще пуснем на хората защитава. Трябва да косне тази кола. Както виждате, Виго Крас. Ако искате да бъдете в нашия клан, аз съм го създал. Шкембе Чорба, вената е тук. Аз съм краля. Виждате, аз съм на двете първи места и на пето. Чакай, ще се променят тия анимаки. Който е 8 левел, нека да пише в коментарите как е, как се казва, Рето Роял. Това е много, не знам, странно за мен, Рето Роял. Да, не знам какво е. Никога не съм го играл при живота си. Но много искам да пробвам. Брат. Цака си. Защо имаш Уизард? Какъв си ти? Само аз не. Това не е много. Това е една много хубава комбинация, но аз се гърна. Тук вече ще загубим, казвам ви го. Няма да спечеля. Аз вече се чуя за какво да говоря. Нямам ще скамя дрезга в гласа, просто малко съм настинал. И както виждате, този човек даже ви малко от главната кола. Но може би сега ми е късмета и взех моя! Това беше просто истински шмар. Човек, който има Уизард. Аз правя грешка понякога, че пускам отпред, защото един мой приятел има много добра тактика. Пуска ги отзад, пред големия се защитава. Извинявам се за това, че много добре може да не се чувам на клипа. Да. Давай, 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 давай. Знам, че не пускам много клипове на... Не пускам много клипове, но просто нямам време, аз съм много заед. Все нещо трябва да правя. Просто... Всичко ми закачва на главата. Миро, не искам да идем. И снимам от телефона си, защото не се развали. Иначе ще я снимам в момента от телефона, защото нямам никаква памет, затова този канал няма да снимам повече на него, ще снимам само на таблета, защото няма никакъв начин да снимам ето тук. Както виждате, това не е реално.
Оставя го на 78 и той ме уби. Това беше върховно. Чакай. Заболувам. А не. Щам. Виждате тук някакви карти. 400 диаманта Бейби Драгън, 400 диаманта Принц и 200 диаманта 50 Мини Пека. Ако някой иска да снима с мене, виж моя план, да ми пише и да. Аз ще снимам и няма да може да се чуваме. Ще играем Friendly Battle и да. Ние тук сме в клана, съм го създал. Много е гадно, че има много малко хора. Никой не харесва този клан. Но какво се прави? Дайте още една игра ще изиграя. И ще спим. Пускаме рейча. Аз ще пуснем Уич. Уич не върши голяма работа, какво да правя? Ползвам го, нямах Уич, спечели го от клан честа. И ето вижда сега, на втори левел ми е. Това е истински късмет. Да имаш Уич, да нямаш Уич, извинявам се, и да стане на втори левел. Това е просто истински късмет. Слагаме една фурна, ето тук. Пред краля да пази. На телефона съм си 6 арена, бях седнал, но не успях да се преборя с толкова силни хора. И вижте на колко го оставих. Това е просто нереално. Но ще му взема колата. Моля! И вижте, това е провал за мен. Смях за вас. Много мразя да се провалям. И от фурната излязаха последните... Де да ги знам кой беше. Аз винаги не ще забравям. Тази тактика всъщност е много добра. Ето той използва. Но няма да успее да ми вземе колата. Защото тя е на 1028, а неговата вече няма. Тряс, капас. И вижте, прецаках се, но ще успее ли да ми вземе колата в последния момент? Няма да може. О, давайте, убийте го. Браво. Няма да ми вземе колата, освен ако има рокет. Може да ми вземе, но няма да се справя с колата ми. Както виждате, аз го бих. Накосам. Това ще е за всичко от мен. Надявам се ви харесал. Ако е така, абонирайте се за мен и чао!